Какво става, пичове? Аз съм Денис и сега ще снимаме на Real Life Pack Opening. Имам 5 пакета, 2 съм отворил преди клипа. Сега ще ви покажа какво ми се падна от тях. И след това ще отворя другите 3. От първия ми се падна Марио Гьотце и Марко Ройс, Рикардо Родригес от Швейцария, Джордж Уилямс от Уелс, Майкъл Макговърн и Конор Маклафлин от Северна Ирландия, и Ромео Лукако от Белгия. Сега от следващия пакет Кари Арнасон и Рагнар Сигърдсън от Исландия, Габриел Торхе от Румъния и Роби Брейди, Джон Уолтърс от Ирландия, Тибо Куртуа и Тобай Олдериел от Белгия и Матиус Козачик от Словакия. Сега да отворя третия пак. Трудно го отварям, защото снимам с телефона, държа с едната ръка и с другата отварям. И първият от този пакет е Лукас Подолски от Германия, Даниел Субашич и Дарио Сърна от Хърватска, Владимир Дарида и Давид Павелка от Чехия, Емил Халфредсон от Исландия и Руслан Рутан и Серди Сидорчук, които ги имам, мисля, от Украйна. Но не съм сигурен дали ги имам. Сега четвъртият пакет. Дали ще се падне Роналдо? Днеска ще има още един клип. Той ще бъде анбоксинг. Ще го видите. И така. От Италия Матео Дърмян и Леонардо Бонучи. От Франция Рафаел Варан и Лорант Кошчелни. От Уелс Арон Рамзи, който го имам. От Русия Игор Денизов и Александър Корин. И от Украйна Евен Качериди. И сега последният пакет. Да видим какво ще се падне. И виждам, че това може би е един от първите стикери. Може би първия даже. Сега ще разберем. О, това е много добър пакет. Имаме купата номер 6 стикер. Вижте какво красиво. И националният отбор на Австрия, картина от най-добрите играчи. След това Симон Чърч от Уелс, Джохан Гудминсон от Исландия и Мамаду Сако, вижте какъв е красавец, от Франция. Това беше този Real Life Pack Opening клип. Ще има още такива, разбира се. Ще се видим в следващия. Сега снимах в баба ми, не в нас. И да. Чао.